Днес моето момиче става на 10 месеца и съм решила да направя десерт, който се състои от блат с масло, кисело и прясно мляко, яйца, захар и брашно. Съответно, към яйцата добавям захарта, която в случая е кокосова захар, и бъркам докато се надигне максимално, така че да имам пухкав блат. Тази рецепта наистина е доста лесна и удобна и става доста бързичко. Към киселото мляко добавям прясното и слагам бак-пулвера. Оставям ги настрани, за да шупнат, и след което ще ги добавя към яйчната смес. Но преди това слагам разтопеното масло и разбърквам добре. Накрая слагам сухите части, в които в случая са брашно и ванилия. Вие може да сложите, съответно, ако желаете, канела или друга подправка. Оставим да се на 170 градуса в загрята фурна. Тази форма, която виждате, е за малка торта от 8 парчета в ринг с диаметър 18 см. А докато се изпича блатът, аз приготвям крема, който крем много харесвам, защото е много бърз. За него е необходимо сметана, която е сладкарска, 2-3 лъжички мляко, което е домашно мляко овче, и заквасена сметана. Тези всички съставки ги смесвам и съответно от тях правя много леки ефирен крем. А за подслаждане добавям мед. Разбира се, вие в случая може да добавите каквото ви харесва за подсладител. Оставям настрани крема и докато блата вече е изпечен и изтинал, почвам да сглабям тортата. Най-отдолу слагам първия блат, слагам отгоре крем. Тъй като е много сочна тортата, не сиропирам блата, но вие може да го сиропирате с прясно мляко или пък захарен сироп или каквото предпочитате. След което имам домашно сладко от баща ми, от смокини, което ми е много любимо, и добавям няколко парченца. Нарочно ги оставям цели, защото са мънички и ми харесва, когато се разреже тортата, да се вижда при разреза, че е цял плод. След като добавя смокинките, след това идва ред и на следващия етап, който е втория блат. Накрая завършвам с крем и цялата торта е сглобена и ще изчака един ден, за да може да стегне хубаво. Тази торта става и за един ден, така че ако бързате, може да я направите, да я сглобите, след няколко часа да я хапвате. В следващото видео ще ви покажа каква декорация направих за нея.